Тънки, изящни и здрави ногти, как да ги направите в няколко стъпки. Искам да ви покажа първо какво трябва да спазвате. Свалянето на старият материал. Задължително трябва да го сваляте на повече от 90%, 10% поне да останат в свободния край, ако разбира се нямаме отслоявания. Това е първата стъпка, която да спазим. Второто, което трябва да направите е много добре да бъде почистена кожната гънка. Кутикулната зона трябва да бъде идеално почистена. Ето ви показвам в случая вече как съм повдигнала и как съм изрязала кутикулите. Така че това е втора стъпка, която трябва да направите за правилното поставяне. Сложила съм си база и един тънък слой гел и в случая искам да ви покажа количеството, което трябва да бъде сложено, за да имаме здрави ногти, в същото време обаче да бъдат и красиви и тънки. Няма нужда да слагаме голямо количество гел, за да имаме здрави ногти. Изглеждат супер грубо, дебели и некрасиви. Така че това е количеството, което трябва да бъде поставено и с детайлната четка по този начин разпределяме гела, за да може да имаме навсякъде равномерно количество. Това е количеството, което се поставя на всеки един от ногтите, за да може да имаме правилната архитектура на ногтите. Сега искам да ви покажа и когато вече съм сложила гел на всичките ногти и след като вече съм оформила, това е крайният резултат. Искам да кажа на всички вас, които са слушали и са чували, че гел без пилене няма такъв вариант. Винаги трябва да си оформим, за да имаме правилната архитектура. И ако искаме да имаме такива красиви, изящни, тънки и здрави ногти, това са стъпките задължителните, които трябва да спазвате.